Приобщаващото образование е ключов приоритет в съвременните образователни институции в България, като основната му цел е пълната интеграция на обучаеми с специални образователни потребности. Множество международни и български документи, сред които Декларацията от Саламанка, Конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания и Закона за предучилищното и училищното образование, създават нормативна основа за този процес. Приобщаването е не само правна, но и морална отговорност. То гарантира достъп до качествено образование за всички, независимо от увреждания, етнически произход или социален статус. Интеркултурното образование също е ключов компонент, насърчаващ толерантност и социално включване. Наредба номер 13 и Стратегията за образователна интеграция допълват усилията за равноправно образование чрез практики, насочени към обучаеми от етническите малцинства. Всички тези инициативи се стремят да създадат приобщаваща, хуманна и справедлива образователна среда за всеки обучаем в България. Повече по темата прочетете в модул "Нормативни документи за приобщаващото образование" в нашия уебсайт.